Господа, предлагам да започнем на време днешната важна дискусия. Добър ден, казвам се Руслан Стефанов, съм програмен директор на Центъра изследване на демокрацията и имам удоволствието да открия днешната дискусия за изход от омагьосания кръг или как да направим дългосрочна визия за декарбонизация и стопанска трансформация на България. Добре дошли на всички. Благодарим и нашите партньори от N-ефекти за земята, с които работим от дълги години, именно по не само изграждането, но и не само разработването, но и изпълнението на такава визия. Знаете, че така изключително предизвикателни времена живеем на променяща се геополитическа обстановка, която, както много от вас вероятно са видели в последните дни в европейските избори, дискусията отново е за това как Европа да оцелее в тази нова геополитическа обстановка. Наскоро бяха представени доклада на Ерико Лета за единния пазар на Европейския съюз. Скоро и Марио Драги ще се представи доклад за конкурентоспособността на Европейския съюз. И там, разбира се, отново се говори за така много наболялата необходимост Европейския съюз да развие своята енергийна инфраструктура, така че да може по-бързо, по-ефективно да декарбонизира своята икономика и в същото време обаче индустриално да възроди своите производства и, разбира се, да ги насочи към основните нови
тенденции и течения. Разбира се, по отношение на Европа, това са така наречените зелени технологии. Като препоръките са, ще си позволих си просто няколко ракурса от извън това, което колегите са ми подготвили. Специално по отношение на България ми се струва, че можем да отбележим няколко неща. Едното е по-доброто използване на вътрешния пазар, именно повече координация и сътрудничество с Европейския съюз. Тъй като, както знаете, горе-долу около 5% от брутния вътрешен продукт на България идва именно по линия на такива бюджетни трансфери от Европейския съюз и оттам, разбира се, и частните инвестиции, които са много по-големи и всъщност са недостатъчни. Е нормално да бъдат насочени именно към тези основни политически приоритети, които са декарбонизация и стопанска трансформация. Това означава, разбира се, и по-внимателно премислени, по-малки, по-демократични, повече проекти насочени към крайния потребител, към домакинствата, към общностите. Отдавна, още 2009 година, когато правихме стратегическото планиране с Центъра и с Българското народно събрание за българската енергетика, си спомням, че говорихме именно за това, че крайно време е да разберем, че българската администрация не е в състояние да управлява проект, многомилиардни проекти, а има едно естествено ниво на научаване, т.е. крива на научаването и от тази гледна точка смятаме, че въпреки сериозните подобрения в този капацитет след влизането на страната в Европейския съюз, те все още си остава такъв, че не е добре да говорим за проекти от над 1 или 2 милиарда евро индивидуални, тъй като това създава определени проблеми. Още повече пък в такава политически раздробена среда, където се предполага различните интереси в обществото да се балансират и да се търси този баланс внимателно. От това, разбира се, все пак означава, че не трябва да има амбициозни мерки за декарбонизация или стопанска трансформация чрез декарбонизация. Нещо, в което надали някой има съмнение, че България изостава сериозно. И което е пък приоритет на всички индустриални центрове в света, включително и тези, от които Европа изостава, Съединените щати и Китай. И от тази гледна точка България остава, разбира се, на опашката с сериозни политиците на България, с сериозно задължение към българското общество, как едновременно да смекчат социалните последствия от това. И в случая, разбира се, Европа предоставя доста сериозен ресурс. България самата също би могла да изгради такъв ресурс, но и съответно как да влезем в тези нови мрежи на добавена стойност, които са свързани с нови технологии, извън, разбира се, така, разговора непрекъснато за нови ядрени мощности и въвеждането на възобновяеми енергийни източници, а именно, да речем, въвеждането на технологии като офшорния вятър, нещо, което многократно повтаряме. България е една от страните, които драматично така изостават, и то за неща, които са прекалено очевидни за индустриалното развитие на страната. Всички останали го правят и ще имат след 10 години. Ще гледаме отново разстоянието на България от Румъния ще се увеличи. Не е инженер някаква сложна ядрена наука, нали това, а общо дето добавяне на математическо добавяне на тези допълнителни инвестиции. От тази гледна точка няколко поредни правителства в България, трябва да отбележим, че избягват да се ангажират с амбициозни цели за декарбонизация. Разбираме сложната политическа обстановка, разбираме необходимостта да се печелят гласове, но това идва с цената на просперитета на България. Идва с цената на просперитета на всеки един от нас. И най-вече, между другото, засяга именно тези домакинства, които са най-уязвими от този преход. И от тази гледна точка настояща политическа рамка и актуализирата версия на плана за енергетика и климат няма да доведат до пълна декарбонизация. Тоест продължаваме да търсим този изход от омагьосения кръг и България спешно се нуждае от дългосрочна национална политика за енергиен преход. Мисля, че трябва да сме се научили вече как стават тези неща. Има достатъчно добре изработени стратегически рамки и модели в Европейския съюз. Все още продължаваме да работим с енергийна стратегия, която е
изтекла, остаряла и я напасваме в зависимост от това какво конкретно политическо решение в даден момент успеем да прокараме или да промушим през парламента на България. Това не може да продължава така и ясно се вижда, че както по отношение на инвестициите България изостава, така и по отношение на доходите на населението. Това, което и в момента се случва и в София, виждате протестите, които се готвят отново. Извеждането на лигнитните въглища от енергийния микс на страната е ключова предпоставка за декарбонизация на българската икономика. Освен всичките здравни последствия, забавянето на това извеждане, забавянето на трансформацията на тези райони, рискуваме сериозно да ги превърнем в едни дългосрочни гета. С това не казваме изхвърлете тези хора на улицата, но определено липсата на каквото и да било разбиране за това как ще се осъществи този преход, поставя абсолютно всички в едно много неприятно положение. И разбира се, днешната дискусия, радвам се, че отново все пак има и нашите партньори, и от администрацията, хора, с които работим дълги години. Все пак целта да идентифицираме политики и мерки, които да изведат България от омагьосания кръг, от политически мотивирани решения и необосновани енергийни проекти, с което ми позволете да дам думата на нашите партньори, на изпълнителния директор на Центъра за енергийна ефективност ЕНЕФЕКТ, Драгомир Цанев, които също знаете, познавате ги всички от много години, работят за конкретни мерки за декарбонизация на българската икономика. Заповядайте, господин Цанев. Благодаря много. Здравейте от мен. Добро утро на всички, които уважиха този форум и специални поздравления и за екипа на Центъра за изследване на демокрацията и за колегите от за Земята, които вложиха много усилия действително за организирането му в тези времена, които са достатъчно предизвикателни сами по себе си. Знаете, нашата област на действие енергийната ефективност и ще се концентрираме във втората част на събитието на нея, така че ще си позволя да съкратя това уводно представяне, но ще се опитам да допълня изказването на господин Стефанов в две посоки, защото съм абсолютно на неговото мнение, че ние всъщност трябва да възприемем това упражнение интегрирания национален план в областта на енергетиката и климата като метод за създаване на бизнес модели, които да позволят растежа на икономиката и да допринесат за включването на все повече икономически субекти в мерки и дейности, свързани с налагането на практики за устойчива енергия. Това е смисъла. Няма смисъл да се опитваме да претворяваме клишетата, които идват до нас в различни комуникационни инициативи на европейско равнище. Смисълът е да ги превърнем тези клишета в бизнес модели, за което обаче ни трябва прозрачност и устойчивост. Прозрачност на политическите послания, устойчивост на моделите за финансиране и една дългосрочна политика, която да даде сигурност на всички участници в процесите на създаване на стойност. И от тази гледна точка трябва да работим в рамките на развитието на този план и за развитието на финансовата среда, включването на финансиращите институции, публични и частни такива, и за включването на местните власти, с оглед и на по-равномерно регионално развитие, защото в местните власти са равнището, на което се оползотворява огромна част от ресурса и които създават стойност. И когато говорим за намаляване на влиянието върху климатичните промени, а още повече когато говорим за адаптация към климатичните промени, и на последно място трябва да сме наясно с негативните демографски тенденции, което означава, че с все по-малко хора трябва да произвеждаме повече. Това единствено и само означава инвестиции в иновации и знание. Нещо, което много често подценяваме и не насочваме достатъчно ресурс. Ако успеем да интегрираме тези основни логически постулати, основни приоритети на действие в пет области на плана, интегриран национален план в областта на енергетиката и климата, мисля, че ще сме на един така малко по-прав път към именно основната цел, да започваме да разработваме бизнес модели, които да са репликируеми, да са приложими в различни региони, на различни равнища от икономиката и в различни сектори. С това аз
бих приключил моето въведение, но много ми се иска действително да продължаваме усилията си, да се обединяваме в рамките на такива форуми и в по-широката професионална общност, да налагаме, разработваме заедно подобен тип начини на управление на политическия процес. Благодаря. Благодаря на господин Цанев. Действително, изключително важни точки, както за по-доброто управление, така и за инвестициите в научно-изследователска развойна дейност и иновации. Нещо, което отново изисква все пак някаква дългосрочна визия и разбира се необходимостта от това все пак тези европейски идеи, средства и финансиране, защото наистина това са практически мерки. Трябва да си даваме сметка за това, че основната част от средствата за инвестиции свободни, които идват от Европейски съюз, са публични средства, но с тях идват и съответните частни инвестиции. И всъщност е именно работа на българските политици. Там се вижда разликата с страни като Хърватия и Румъния, които или Полша, или Чехия, ако искате, които всъщност тази разлика постепенно се увеличава. Да, и ние ставаме по-богати, по-зелени и по-декарбонизирани, но те го правят с по-голяма сила и по-бързо. И това само ще се увеличава, докато ние нямаме идеи. Тоест, докато дискусиите в парламента и в предизборните кампании не са съсредоточени именно върху това, как да решим тези конкретни практически проблеми на хората. С което се радвам да дам думата на нашите партньори от държавната администрация. От правителство знаете в момента такът драми в парламента, дали ще се кой кого ще надиграе точно за кой е по-виновен за нещо в миналото. Точно това е нещо, което се надявахме да избегнем и имахме уверението господин Делян Добрев, че ще се присъедини. Все още може да се присъедини, в зависимост от изхода на драмите в парламента, както и на господин Красимир Ненов от Министерство на енергетиката, но знаете, че и там така устойчивостта на постовете и позицията не е особено дълготрайна в последните години, месеци и дни. Но все пак за мен е удоволствие да дам думата на господин Александър Давидов от Министерство на енергетиката, с който така работим отдавна и който все пак следи и знае какво се случва в тази област. За встъпителни думи заповядайте, господин Давидов. Благодаря ви. Първо да се представя, казвам се Александър Давидов, Министерство на енергетиката, съм началник отдел на енергийни баланси, секторни политики, стратегии и пазари. То, как в моя отдел, основно с предпочено всичко това, което трябва да се напише и предаде в Европейската комисия. Същевременно, труда ни за година и половина на колегите, днеска може би ще го отложат се една година. Драмите с либерализацията на пазара са от 2014 година. Най-накрая се намери един министър, който успя тези промени да влезнат в закона и в момента ги отлагат с още една година. Макар че аз си мисля, че тази година беше най-удачната. Аргументът ми е, че в момента цените са много ниски, ценови нивата са много ниски на енергията и много по-безболезно може би щеше да мине. Тъй като в момента това, което следиме, има дни, в които цена на борса е много под регулирана цена. Има дни по 60, 70, 80 лева, регулирана цена 123 лева, чиста без такси и други. Говоря за мегаватт час. А интегрираният план е, за него няколко думи да кажа. Радостта новина е, че вчера дойде съобщението от Европейска комисия, че не е прекратено делото за непредаване на актуализирания вариант на предварително. Януари месец трябваше да дадем един вариант на актуализиран вариант на интегрирания план. Имахме дело в Европейска комисия, образуван от колегите. Вчера дойде съобщение, че това дело е прекратено, тъй като сме представили такъв вариант, който е качен на страниците на нашето министерство и на Министерството на околната среда и водите, тъй като двете министерства са отговорни по закон
да изготвят този план и да го актуализираме, интегрирания план. Актуализирания план основно се работи от междуведомствена работна група. Привлечени са колеги от доста министерства, тъй като този план е общ за цялата страна и не засяга само енергийната политика на страната, засяга и транспорт, и земеделие, и производство, както и чистотата на въздуха и намаляне на емисиите. В актуализирания план се дефинираме нови амбициозни цели и мерки, които са съобразени изцяло с новите директиви на Европейската комисия. Знаете, че има нова директива за енергийна ефективност, където общо целите са завишени. Вземали сме ги предвид, както и дела на в крайното брутно потребление на енергия от възобновяеми източници. Целите и мерките, те са свързани с процеса на трансформация на национален енергиен микс, декарбонизация с устойчиво достатъчно намаляне на емисиите в енергийния сектор, благодарение на нови технологии, плавен преход към източници с ниски въглеродни емисии и също приемане на национална цел за климатична неутралност до 2050 година. Специално постигането на тази климатична неутралност специално на българската енергетика е основна цел, която изисква дълбока трансформация на националния енергиен баланс към източници с ниски емисии на парникови газове. Същевременно високата енергийна интензивност на икономиката специално за България се дължи на нашия специфичен профил на основни индустрии у нас и следва да бъдат насочени мерки за подкрепа на тяхната конкурентоспособност. Дори наскоро имахме среща с представители на едно от тези дружества, за да става въпрос за КЦМ, което предложиха една доста, така за мен, интересна идея. Ние ще опишем в плана. Идеята е да се доразвият ловните батерии, но вече същевременно да могат да има такива батерии за съхранение на енергия на базата на ловна батерия, която си има нейните предимства. Основното, най-голямото предимство е, че първо може да се произвежда в България, тъй като имаме производство. Отделно 90% рециклируемост на този вид батерии, освоено в България. И така, нали, създаваме и идея за кръгова икономика и за някаква ноу-хау за развитие в страната с добавена стойност. Нали. Идеята, освен България, да се изнасят тези батерии за навън. Това е, според мен, доста добра идея, тъй като за разлика от литиевите батерии, уловните почти 90-95% има рециклиране на тях, докато с въвеждането на нови технологии също трябва много да се замислим и след време как ще ги утилизираме тези неща. Може би натам трябва да се насочат и научните разработки специално за рециклиране на литиево-ионни батерии, на фотоволтични панели. Все пак те си имат някакъв живот 10 или 15 или 20 години. За батериите това са циклите, разреждане все пак е химичен процес. И после да не стане да ги погребваме като в някои страни и да замърсяваме природата. Основните цели са заложени в ИМПЕКа. Това са стимулиране на нисковъглеродно развитие на икономиката, развитие на конкурентоспособност и сигурна енергетика, повишаване на енергийната ефективност и намаляне на въглеродните емисии, включително чрез използване на пълния потенциал на природния газ като преходно гориво и енергоисточник и намаляне на зависимостта от внос на горива и енергия, гарантиране на енергия на достъпни цени на всички потребители. В момента очакваме нашия консултант от Етер Моделинг да получиме окончателната версия на моделирането на двата сценария WEN и WAM, да го интегрираме в плана и по план май месец
ще го публикуваме за обществено обсъждане, за да може юни да бъде приет и изпратен в комисията в срок. Основно е това. Целите са завишени. Мисля, че 34% и малко отгоре ще бъде целта за енергия от възобновяеми, брутното крайно потребление на страната. Като отделно по сектори там също имаме показатели, които трябва да ги достигнем. Малко целта ни в транспорта ни куца. Не знаем как ще я достигнем точно. Но се надяваме с колегите от Министерството на транспорта съвместно да го решим този въпрос. Като целта е до 50-та година електрифициране на железопътния транспорт да бъде на 90%. Все пак не навсякъде може да се доелектрифицира всички линии, но мисля, че е достижима тази цел, тъй като в момента е някъде около 80% линиите са електрифицирани. Така че не е голям процент, който трябва да се направят инвестиции, за да се достигне тази цел, която сме заложили там. Съм готов да отговарям на въпроси. Благодаря. След това ще има и дискусия. Ние искам да преминем към конкретно представяне, което колегите ще правят, но преди това пак казвам, цяло чудо е, че все пак държавната администрация успява да държи нещата под някакъв контрол при тези промени. И за мен сега удоволствие да дам думата на госпожа Детелина Петрова от Министерство на околната среда и водите, с които също продължаваме да работим в тези политически нестабилни времена и да се опитваме да държим кораба така да върви все пак в по-бързо по течението. Благодаря. Заповядайте. Благодаря ви. Аз бих искала да допълня колегите от Министерство на енергетиката относно задачите, които имаме в съвместния интегриран план климат и енергетика. Министерство на околна среда и водите е отговорно специално за едно от направленията в измерения декарбонизация, а именно емисиите и поглъщанията на парникови газове. Специално ние трябва да изготвим и предоставим историческите емисии и поглъщания на парниковите газове, да изготвим и представим прогнозите на емисии и поглъщания до 2030 на парникови газове и да направим оценка на спестените емисии от предложените в плана секторни политики и мерки по отделните измерения. Тези секторни политики и мерки трябва да бъдат така формулирани, че да отразяват и изпълняват целите за намаляване на емисиите на парниковите газове, които са съгласно европейското законодателство. Като ние имаме само една национална цел, която е минус 10% от 2005 година до 2030 година, която засяга секторите извън европейската схема за търговия с емисии, а именно транспорт, селско стопанство, сгради и отпадъци. Както имаме и една количествена цел в сектор земеползване, промяна в земеползването и горско стопанство, която трябва да бъде отчетена през 2030 година, изпълнението ѝ. И в случай, че ние успеем чрез съответните политики и мерки да постигнем нашите национални цели, това за България ще окаже положителен ефект за постигане и на дългосрочната ни цел, а именно климатична неутралност до 2050 година. Ако обаче ние не успеем да приложим на време съответните политики и мерки, ще трябва да излезем на пазара на европейския пазар за закупуване на съответните единици, с цел да постигнем тези наши национални цели. Именно за това интегрирания план за Министерството на околната среда и водите е изключително важен, за да може да защитим националния интерес на държавата и в дългосрочен план. За нас е важно отделните министерства да предоставят конкретни политики и мерки, които са с измерими показатели, за да може да остойностиме спестените емисии. И както също така е необходимо да ни бъдат предоставени финансовите ресурси, за да може да се гарантира изпълнението на тези политики и мерки в дългосрочен план.
Имайки предвид, че консултантите, които изготвят моделирането към момента, ще ни представят тяхните финални резултати, на базата на които ние ще преценим въз основа на това дали постигаме конкретните си национални цели, дали ще са необходими допълнителни политики и мерки във всички сектори или ще трябва да бъдат интегрирани по по-плавен начин до 2030 година. Министерството на околната среда и водите също така отговаря и за частта адаптация, вече има такава част в интегрирания план, както и за оценка на въздействието върху околната среда на предложените политики и мерки в плана. За момента работиме в режим, който предполага, че би могло да се постигнат крайните ни срокове. Всичко зависи от моделирането и от резултатите, които ще получим. Така че навременно да бъдат отразени в плана, обсъдени с широката общественост и да продължим с докладването на време и коректно. Имайте предвид, че на 2 години ние трябва да отчитаме постигнатия напредък по тези плана, така че наистина за нас е важно тези политики и мерки, които се заложат, както от секторните министерства, така и от широката общественост, да бъдат приложими на национално и на секторно ниво. Благодаря ви. Благодаря и аз. Наистина смятам, че добро начало и това, което и господин Цанев каза за мисленето за практическите стъпки. И ето пример с либерализацията, например, тъй като аз дори си мисля, че от 2009 година го говорим това, но от 2014 най-вероятно сме имали готовност да стане. И основното там очевидно е политическия проблем в момента, тъй като това ще коства гласове на някой, съответно да се види кой е този, който го е въвел и как го е въвел. А всъщност трябва да се свърши много практическа работа. Това е най-добрата система измислена, така че да няма субсидиране на свръхбогати хора, примерно, и в същото време да има достатъчно възможност за идентифициране на един от бедните, нали? И съответно да може човек да си управлява сам потреблението. Но за да няма ефект такъв от увеличение на цените, трябва да има съответната дългосрочна кампания, 2-3 години хората да бъдат подготвени да има как да управляват потреблението си, как да се. Тъй като навсякъде е имало някакви шокове, именно поради това, тъй като някой не знае точно как да премине от едната система на другата. Но иначе, в много случаи всъщност, резултата финалния, че хората имат по-ниски сметки или съответно социалното подпомагане си е такова. Аз предлагам да оставим дискусите за след това да чуем сега колегите какво са ни подготвили по отношение на конкретни анализи. За мен е удоволствие да дам думата на моята колежка Надежда Ганчева, която е старши анализатор по програма Енергетика и климат и която ще модерира първата сесия, която е за стратегии политики за климатична неутралност. Много се радвам, че тя е отново с нас. С нея 2015 година писахме един прекрасен доклад, който все още е валиден и който смятам, че е едно от най-добрите анализи за България, именно по отношение на иновации и научни изследвания. Той се казваше зелени иновации БГ. Все още смятам, че това е отговора дългосрочно и че трябва тези неща детайлно да се изпълняват и последователно, едно след друго, едно след друго. Надя, заповядайте. Благодаря. Благодаря ти, Руслане. Здравейте на всички. Тъй като вече малко закъсняваме с програмата, аз директно ще дам думата на нашите говорители. Днес имам удоволствието да представя Мартин Владимиров, директор на програма Енергетика и климат в Центъра за изследване на демокрацията. Госпожа Радостина Славкова, координатор Енергия и климат в Екологично сдружение за земята, и Мария Трифонова, главен асистент в Стопанския факултет, Софийския университет. Мартине, давам ти думата. Благодаря ти, Наде. Имам удоволствието днес да представя анализа на Центъра за изследване на демокрацията за дългосрочната декарбонизация на българската икономика. Някои от вас знаят, че ние всяка година правим един подобен анализ, за да свериме часовниците, да видим докъде сме стигнали с този толкова трънлив процес. Тази година сме допълнително амбицирани да създадем сценарии, основани на
дългосрочно моделиране с един най-добрите инструменти в Европа за моделиране Pathways Explorer и да подпомогнем с тези сценарии актуализирането на интегрирания план за енергетика и климат на Република България. В постоянен диалог сме с Министерството на енергетиката и Министерството на околната среда и водите. Имаме и формални взаимоотношения обществения дебат и въвличането на заинтересованите страни към обсъждането на този стратегически документ и се надявам този анализ, който днес представяме, да го обсъдим и в по-неформална обстановка и да видим как може да си сътрудничим. Като цяло бих казал, че България трябва да се възползва от сегашния процес на актуализация, за да ускори енергийния преход, да улесни инвестициите във върхови нискоемисионни технологии, както спомена и Руслан. Ключово е да засилиме зелените иновации в българската икономика, без, разбира се, да компрометираме енергийната ни сигурност и енергийната ефективност на българската икономика. И мислиме, че само така може да се преодолеят социално-икономическите последици от трансформацията на българската икономика и високите равнища на енергийната бедност в страната. Нашите сценарии са три основни. Два от тях са основани на съществуващите мерки за енергиен и климатичен преход, WEM и NECP Revised, т.е. сценарий основан на актуализираната версия на IMPEC или проектоверсията на IMPEC, както и един по-амбициозен сценарий за пълна декарбонизация на българската икономика, т.е. за постигане на климатична неутралност до 2050 година, LTS, като основните допускания в сценариите са отказ от въглищата при политическите сценарии, така да се каже, след 2035 и до 2030 година, т.е. ускорен сценарий и по-забавен сценарий. Това е основата, ако си спомняте, на пътната карта за климатична неутралност. А при по-амбициозния сценарий за дългосрочна декарбонизация, на практика всички въглищни централи затварят след 2 години. Основно допускане е също ускореното въвеждане на ВЕИ, като целите са основани на НПВУ, на Плана за възстановяване и устойчивост, но в LTS сценария залагаме създаването на така по-предвидима регулаторна среда, особено за върхови технологии, офшорен вятър, системи за съхранение, зелен водород. Липсата на достатъчно ясна регулаторна рамка спира до голяма степен частните инвестиции в тези сектори. При енергийното потребление всъщност наблюдаваме по-бавен спад, отколкото е очаквано, и това е заради липса на достатъчно амбициозни политики за енергийна ефективност. 13% спад на енергийното потребление от 2030 година при WEM сценария, 30% до 2050 година. Подобни са резултатите и за IMPEC сценария, като там всъщност има даже увеличение на енергийното потребление след 2030 година. Общия спад до 2050 година е само 11%. Всъщност при всички сценарии виждаме увеличаване на енергийното потребление релативно на икономическото развитие, но с много по-малки, по-бавни темпове, отколкото всъщност се залага в сегашните политики, които оправдават и строителството на големи нови мощности. Казвайки големи мощности, едно от основните ни допускания е в ядрената енергетика. Там, разбира се, следваме политиката на българското правителство в WEM и IMPEC сценариите, където се залагат два нови ядрени блока през 2035 година, но за нас това е по-скоро нереализируемо. Като за заместващи мощности на 5 и 6 блок в Айцко Зодуя, добре да се говори след 2035 година, за да може тяхното строителство да съвпадне с извеждането на 5 и 6 блок. Ако погледнем резултатите за намаляването на емисиите на парникови газове до 2050 година, сценариите, основани на съществуващите мерки, не постигат климатична неутралност до 2050 година, въпреки че все пак се наблюдава спад от близо 3/4 към 2050 година, а към 2030 година само 30%,
което е значително по-малко от целите на така, готови за 2000, готови за 55, т.е. 55% намаляване на емисиите. Това е европейската рамка. При дългосрочната стратегия за декарбонизация, LTS сценария, се постига климатична неутралност и емисиите намаляват с 50% към 2030 година. Крайното енергийно потребление, както отбелязах, се понижава само с между 15 и 30% до 2050 година. До голяма степен обаче трябва да се отбележи, че потреблението намалява по-бавно, защото има сериозен ръст на износа на електроенергия. Част от причината е, че в българската електроенергийна система се добавят близо 20 гигавата фотоволтаични вятърни мощности, които на практика създават възможност за огромен нетен износ на електроенергия. А при забавено извеждане на въглищните и газовите централи имаме свръх предлагане на електроенергия и затова и износа нараства. Тук може да погледнете и по-внимателно тези данни. Виждате сериозния ръст на износа. В другите сектори всъщност имаме по-скоро понижение на енергийното потребление, с изключение на транспорта и индустрията, където имаме леко повишение, но много по-низко от това, което се залага като политическа рамка, отново казвам, за да оправдае запазването на големи базови мощности или строителство на нови такива. Виждате и дела на ВЕИ в крайното енергийно потребление по различните сценарии. При WEM и NECP, както спомена и господин Давидов, се постига цел от около 37% ВЕИ в крайното брутното енергийно потребление на страната, което е очаквано, но не виждаме пълна декарбонизация на енергийното потребление в политическите сценарии, само около 50% към 2050 година ВЕИ. В LTS имаме над 80% ВЕИ в енергийното потребление. Тоест и LTS дори не може да си представим българската икономика да се трансформира чак толкова, колкото ни се иска. Любимата тема, разбира се, на българските политици и на повечето хора, които се занимават с декарбонизация, всъщност електроенергийния микс, сякаш другите сектори нямат голямо значение. Но разбира се, това е причината за това е, че и 2/3 от емисиите до голяма степен са основани на изгарянето на въглища и природен газ. Така че и там амбицията за намаляване на емисиите е особено важно, т.е. за сектор електроенергия. За да се постигне климатична неутралност, всички въглищни централи трябва да бъдат затворени от 2030 година, като същевременно трябва да се използват максимално всички финансови механизми за преобразяване, трансформация на въглищните региони с оглед преструктуриране, преквалификация на работниците и внедряване на нискоемисионни технологии. От резултатите ясно се вижда, че изграждането на нови ядрени мощности в АЕЦ Козлодуй не може да се осъществи на чисто пазарен принцип, тъй като виждате, че модела казва не. Както имаше една шега, компютъра казва не. Просто няма как при цените на електроенергията, които се очакват да са между 95 и 100 евро на мегаватт час към 2300 година, според нашите прогнози, да се оправдае нова мощност с себестойност на произведената електроенергия от 180 евро на мегаватт час. Затова и модела на практика не предвижда включването на нови ядрени централи. Това, което ние подчертаваме винаги от години, че изграждането на нови ядрени мощности в АЕЦ Козлодуй трябва да се отложи за след 2040 година, за да заместят 5 и 6 блок. Но, както има друга шега, тогава я камилата, я камилара. Не знаеме докъде ще се развият технологиите за съхранение на енергия, за зелен водород, дали ще имаме нужда от нови мощности. Може и да имаме, може и да нямаме нужда. Но при всички положения, без базова енергия към 2050 година ще е трудно при сегашното технологично развитие, така че може да се мисли за заместване на 5 и 6 блок малко по-късно. При всички положения, за да се постигне пълна декарбонизация на електроенергийния сектор, трябва приоритетно да се присъединят системи за съхранение с поне 2 гигаватта мощност, като те се разпределят, грубо казано, 50% ПАВЕЦ и 50% литиево-ионни батерии. Трябва да се отключи потенциала за вятърна енергия в морските пространства, който потенциал всъщност ще спомогне за балансирането
на електроенергийната система в пиковите часове на потребление, когато не грее слънце. Разбира се, виждате огромния ръст на ВЕИ в електроенергийната система, както на слънце, така и на вятър, на сушата и в морето. Всичко това означава, че ще има излишък на произведена електроенергия. Тя може да бъде насочена към създаването, т.е. производство на зелен водород и синтетични горива, които да се наложат в индустрията или защо не да се изнасят. Германия иска да погълне целият зелен водород на Европа, който се произвежда, и това може да е начин ние да станем потенциален нетен износител на зелен водород в бъдеще. За да се случат всички тези върхови технологии, у нас е необходима по-благоприятна регулаторна рамка. Не държавна помощ, просто ясна регулация, за да може инвеститорите да рискуват огромните капитали, които трябва да вложат. Мартине, само ще те помоля да. 2 минути още. Бързичко. Както винаги, за другите сектори не остава много време, и това е всъщност тъжното. Без сериозно намаляване на енергийното потребление в другите сектори и замяната на изкопаемите горива с електрификация, трудно ще постигаме декарбонизация, като в сградите намаляването на енергийното потребление се движи главно от енергийната ефективност, която намалява нуждата от отопление, т.е. енергийното потребление за отопление. Виждате и дела на електрификацията в сградите нараства чувствително. Имайте предвид, че България вече е една от най-електрифицираните страни в Европейския съюз, така че голяма част от електрификацията на сградите минава през замяната на дървата за огрев с електричество. Природния газ и топлофикация всъщност не увеличават дела си в микса към 2050 година. В транспорта, наистина това е един от най-трудните сектори за декарбонизация. Сегашните политики на България не предразполагат сериозно понижаване на емисиите на парникови газове, защото до голяма степен стимулират по-голямо потребление на транспортни услуги чрез използване на лични автомобили. Виждате, че политическите сценарии не залагат намаляване на общия брой автомобили. Ако искаме да постигнем пълна декарбонизация на транспорта, трябва да има чувствително намаление на общия брой автомобили, а не само електрификация. Всъщност, електрификация на автомобилния транспорт за нас изглежда малко като научна фантастика в България, тъй като има социо-економически фактори, които ще предотвратят масовата електрификация на личния транспорт. По-скоро трябва да се залага на обществени на политики за насърчаване на използването на обществения транспорт, най-вече ЖП транспорта. При промишлеността имаме нарастване на енергийното потребление. Това е свързано с ръста на БВП на страната и също до голяма степен износно ориентирания модел на развитие на българската икономика. Ресурсно МКИА, така модел за развитие. Виждате, енергийно-интензивните сектори всъщност нарастват в политическите сценарии. Намаляване на енергийното потребление може да се случи с чувствителна трансформация на начина, по който функционират енергийно-интензивните бизнеси у нас, но това за сега не го виждаме като по-реалистичен сценарий. Отново, както и при транспорта, както и при сградите, електрификацията е ключов фактор за постигане на декарбонизацията. Електричеството замества използването на природния газ в голяма част от така лесно за декарбонизиране секторите. Най-трудно ще бъде декарбонизиран сектора на петрохимията, където се налага чувствителното въвеждане на зелен водород и синтетични горива. Накрая ще завърша не аз, всъщност, а колегата Лора Стоева, която се включи в подготовката на това изследване. Тя е старши анализатор в Българската академия на науките и е един от най-добрите експерти в така селско-стопански политики и политики за улавяне на емисиите от земеползването. Тя разбира този сектор много по-добре от нас и затова искам да й дам думата много кратко да разкаже за това какво, колко важно е всъщност да мислиме за земеползването, ако искаме да постигнем климатична неутралност. Благодаря, Мартине, за думата.
В хода на твоята презентация, може би трябва да кажа на две думи защо е важен сектора, заради ролята, която изпълнява. Всъщност, секторът на земите, в това число селското стопанство, горското стопанство и земеползването, играе тази роля на същевременен източник на емисии, но и на поглъщане на емисиите. Тоест, постигането на климатична неутралност няма как да се случи без активната роля на земеползването и горското стопанство в това число. Сега бяха казани някои моменти по отношение на липсата на конкретни политики и мерки, описани в стратегическите документи. Това създаде известни предизвикателства при дефинирането на сценариите и съответно моделирането на кривата на емисиите, на поглъщанията и на емисиите от сектора. Затова аз искам да дам просто много накратко основните допускания, които заложихме при сценариите. Именно да се придържаме към тренда на настоящите нива на земеползване, тъй като в настоящата версия на интегрирания план изрично е посочено, че не се очакват съществени изменения в земеползването, но независимо от това какви политики са заложени в плана. Съответно, в нашия анализ тук ние се придържаме към задържане на дела на земеползването за следващите години. Също така се придържаме към това, че ще продължим да прилагаме устойчивите практики за стопанисване на горските екосистеми, както очакваме известно подобрение в практиките в селското стопанство във връзка с изпълнението на стратегическия план на България, свързан с общата селскостопанска политика, и че запазваме настоящите нива на импорт-експорт, т.е. нали, икономическите показатели ще се запазят. И в това число се вижда, вече не се вижда графиката, но че задържаме нивата на поглъщане от сектора гори и земеползване до 2025 година. Не може да се предвиди на този етап нещо друго, тъй като липсва конкретни политики и мерки, насочени към подобряване на земеползването. Какво може да се направи? Аз само съм си сложила няколко точки, които искам да споделя. Първо, трябва да се дадат реалистични мерки. Те да бъдат също така с ясна оценка на очакваният принос за увеличаване на поглъщанията или за намаляване на емисиите. Да, приключвам. В горския сектор е много важно да се завършат стратегическите документи там и да се припознае ролята на горите в изпълнение на климатичните цели. Разбира се, добре е да се насърчат и пазарните механизми, да се припознаят и да се насърчат пазарните механизми за стимулиране на собствениците на земи, за прилагане на дейности, които ще имат положително отражение върху емисиите в последствие. И не на последно място, трябва ясно да се акцентира и върху подобряване на така наречената система за мониторинг, reporting and verification, тъй като тя ще даде възможност както да се дефинират цели, така и да се наблюдава тяхното изпълнение. Добре, да, благодаря, извинявам се за малко. Благодаря, Лора. Мартине? Една последна думичка да кажа. Понеже тук си говорим за либерализацията, всъщност отлагането на либерализацията, исках да го кажа, но така не се сетих на време, отлагането на либерализацията на пазара няма нищо общо с домакинството. Има общо с продължаващо субсидиране на въглищните централи и опит на изкуствено да се запазят работни места, които са отдавна загубени, вместо да се вземат европейски средства за преструктуриране на въглищните региони. И това забавене всъщност ще направи много по-трудно изпълнението на целите на ИМПЕК и общо постигане на пълната декарбонизация. А пък за енергийната бедност много по-изгодно е не да манипулираме пазара, да изкривяваме
стимулите за потребителите, да наистина таргетираме най-уязвимите групи. Има вече дефиниция за енергийната бедност. Трябва най-накрая да се изработи програма за директно субсидиране на уязвимите групи, така че те да променят своите потребителски навици, да инвестират в енергийна ефективност, да заменят горивните си инсталации, да си купят нови климатици и така нататък. И така нататък. Елементарни неща, които нарочно ги отлагаме заради популистски причини. Благодаря. Благодаря ти, Мартине. Ще си позволя да открадна малко време от кафе паузата, надявам се да ме разберете, защото мисля, че посланията, които споделяме днес, са много важни. Само две технически забележки да направя. Виждам, че има интерес към графиките, които представи Мартин. Презентацията ще бъде качена на сайта CSDBG, така че там ще може да видите в повече детайл графиките. И също да напомня на колегите, които са се включили чрез Zoom, че биха могли да зададат въпроси и онлайн. И сега за мен удоволствие да дам думата на госпожа Радостина Славкова, координатор енергия и климат в Сдружение за земята. Радостина, заповядайте. Много благодаря. Аз днес съвсем накратко ще представя основни акценти от нашето общо становище с Greenpeace България върху втората версия на актуализиран ИНПЕК от 21 февруари. Като ще спомена какво все още липсва, така че да бъдат засилени действията в областта на климата и енергийния преход, като максимално бъдат защитени и гражданите, и околната среда. Да, ако може, следващия слайд. И следващия. Да, ще разгледаме моделирането и секциите, посветени на на въглищата, какво се случва с изкопаемия газ, какво ще е необходимо за повишаване на амбицията за ВЕИ развитие, ситуацията в транспортния сектор и накрая и няколко добри развития, които виждаме в плана. Започвам с бърз преглед на ключови понятия, които са споменати или обратното липсват в плана. Знаете, голямата цел на Европейския съюз е за постигане на нетни нулеви емисии, но това понятие изобщо не е споменато в нашия план. Ключови директиви от пакета Fit for 55, като директивата за възобновяема енергия, директивата за разширяване на схемата за търговия с емисии, също не са споменати с техните цели и изисквания. Директивата за енергийна ефективност съвсем бегло, без конкретика за България. Може би най-добре е развита EPBD или директивата за енергийни характеристики на сградния сектор, но отново са избегнати да се споменат важни изисквания, като нуждата да отпаднат всякакви субсидии за индивидуални инсталации, използващи изкопаеми горива до 2025, или голямата цел да се декарбонизира сектор отопление и охлаждане до 2040 година. Интересно наблюдение е на каквото и да било споменаване на газовата сделка с турската компания Ботаж от миналата година, но за това ще говоря малко повече след някой друг слайд. България също така отрича да има субсидии за изкопаеми горива. Не било приложимо да се направи план за тяхното постепенно преустановяване, но пък е интересно, че в същата секция по-долу е описана схемата за подкрепа на когенерация или високоефективното производство на електроенергия. Един поет ангажимент от предходния КОП, българското правителство да се приведе в съответствие с целта за нетни нулеви емисии на сектора, отново не е спомената, а в рамките на тази година трябва да бъде разработен такъв план как ще се случи това. Но друго интересно наблюдение е свързано с развитието на водорода в България, който е споменат 158 пъти. Ключова графика виждаме в момента. Ще се съсредоточа върху фигурите в зелено, които всъщност са стойностите за капацитет на изкопаемите горива, който се предвижда да намалее от сегашните 4,4 гигавата до 0,6 до 2040 година. Като този своеобразен спад с 87% е ключов, но тук, за съжаление, към 2400 виждаме и
запазване все още на газови, включително вероятно и изграждане на нови газови мощности. Но положителният факт е, че моделирането показва едно значително намаляване и изчезване на въглищата от електроенергийния микс още 2300-35 година, което отново за нас е силен знак, че може да бъде изтеглена датата за изход от въглищата още към 2300 година, както казва и науката за климата. Липсва приложение с конкретните данни и параметри как ще се променя потреблението от историческите емисии до 2350. Затова и не можем да видим съвсем конкретния спад, който се планира за газовото потребление, но то е някъде между една четвърт, една трета от потреблението до 2300 година. Но в същото време продължава да се планира и нова газова инфраструктура, разширяване на съществуващи газопроводи. А нещо, което всъщност трябва да се случи в плана, да се заложи още сега, е да се направи план за преустановяване на употребата на газ. Един от начините също е като се изборят и съществуващите дългосрочни договори за газ, каква е крайната им дата и как да бъдат премахнати във връзка с изпълнение на климатичните цели на Европейския съюз. Трябва вече да се мисли и за тъй наречения декамишенинг или извеждане от експлоатация на части от газоразпределителната мрежа. В областта на енергийната ефективност и ВЕИ има все още много какво може да се направи. Колегата ми Светослава ще говори повече за енергийната ефективност в следващия панел, но при ВЕИ нещо, което не виждаме, а е силно препоръчително, е залагане на конкретни цели и капацитети, както за урбанизираните райони, така и за те наречените индустриални или увредени терени, които според нас и Greenpeace следва да бъдат използвани приоритетно. Не виждаме конкретни цели и за това каква част от ВЕИ капацитета да бъде произведен по децентрализиран и демократизиран начин, а именно чрез те наречените просюмъри и енергийни общности, за да са необходими съвсем конкретни цели, как ще се увеличава техния дял. Също така засегнахме транспортния сектор. Там определено има голям потенциал и още към 2030 година според нас е съвсем възможно железопътната мрежа на България да използва изцяло възобновяема енергия. Засегнахме и връзката между ВЕИ и АЕЦ с предходните говорители. Отново за нас това, че моделирането на два нови реактора се обославя с ръста на ВЕИ, за да бъде балансирана електроенергийната система. За нас това е изключително недалновидно и неразумно предложение, докато в същото време не се мисли какво ще се случи, ако тези планирани нови ядрени мощности не бъдат реализирани в срок. Затова и предлагаме да се направи, така да кажа, допълнително моделиране, което да изследва възможността за най-висок дял на ВЕИ и също така използването на ВЕИ източници като базова енергия, например геотермалните енергийни източници. Доста проблеми и предизвикателства има в транспорта. Нещо, което ни прави изключително лошо впечатление, че продължава да се планира като вид декарбонизационна мярка за намаляване на емисиите, подобрения в транспортната мрежа, и то в частност да се строят нови, да се рехабилитират съществуващи пътища. Това реално се прави в България от 20 години и няма никакви данни да са намалели емисиите, точно обратното. В същото време пък през последните десетина години бяха реализирани редица проекти на общинско ниво за подмяна на автобусите с нови ефективни. Затова и предлагаме като цяло да има програма в посока подмяна както на регионалните, така и на общински и междуградски автобуси с нулеви емисии, като това ще бъде една изключително ефективна мярка.
Все още не е достатъчно внимание обърнато на нуждата от намаляване на международния транзитен товарен трафик, като трябва да бъде поставена такава цел, също така да се подпомогне изграждането на мултимодални терминали и по границата и в страната. Засегнахме енергийната бедност, но транспортната такава изобщо не е дори штрихирана в документа, макар да се говори за социалния климатичен фонд. Там първата стъпка отново е идентифициране на уязвимите групи и след това вземане на целенасочени мерки на общинско ниво. Разбира се, има все пак и положителни развития в втората версия на IMPEC. Споменахме вече приемането на цел за климатична неутралност, наличие на и базов сценарий за развитие на електроенергетиката с тъй наречените existing measures, но е нужно възможно най-скоро да бъдат публикувани и сценариите с допълнителни мерки. Споменахме вече и наличието на цел за секторите извън схемата за търговия с емисии, което всъщност е задължение на България, но липсваше в предходните версии. Друго наблюдение от моделирането. Виждаме на практика, че дела на изкопаемите горива към 2030 година е около 5%, което значи, че наистина може да си позволим сектор електроенергетика да има нетни нулеви емисии още 2035 година. И с тази добра новина, така да се каже, завършвам презентацията си. Благодаря. Благодаря, Радостина, включително и че се вместихте във времето. Аз ще си позволя да добавя нещо за транспорта, защото всъщност аз се занимавах с тази част в доклада и мисля, че нещо много интересно спомена се няколко пъти, че има много инвестиции в пътищата. Да вземем за пример програма Развитие на регионите, която предвижда горе-долу същото финансиране за подобряване или изграждане на нови пътища, което също е заложено и за озеленяване, да кажем, на обществения транспорт. И самата програма, прогнозите, които са направили колегите, са, че следствие на тези инвестиции до 2029 година годишните ползватели на пътищата, които ще бъдат ремонтирани и изградени, ще нараснат от 17 на 25 милиона. А за съжаление, тези, които ще ползват обществен транспорт, буквално с няколко стотин се предвижда, че ще се увеличат за същия период, което за мен беше така доста... Дори си помислих, като видях таблицата, че има някаква грешка в изчисленията. Така че, наистина, явно транспорта има нужда от доста повече мисъл в тази насока. Надявам се, че това беше полезно и сега давам думата на Мария Трифонова за последни думи в този панел. Благодаря. Така, да. Здравейте отново. Радвам се да ви видя. Ще се опитам така обзорно да направя няколко коментара по поднесената информация, с което и да приключим дискусията, с която се забавяме. Първо искам да кажа, че за мен става все по... трудно да видя как ще излезем от този омагьосан кръг, след като живеем в една омагьосана политическа реалност. Тези всички модели, по които ние работим и за които си говорим, на които се базира националния план енергетика и климат, и моделите, които колегите от Центъра изследване на демокрацията развиват последните години, са чудесни, защото те следват две основни цели, а именно да се изчисли кои са траекториите, които са асоциирани с най-ниски разходи за обществото и въобще системни разходи на трансформацията от една страна, и от друга страна, кои са тези траектории, които ни дават конкурентна способност или технология. Логично лидерство, защото енергийния преход, не трябва да забравяме, че той е преход за и е свързан най-вече, това е борба за нови технологии, които националните правителства и въобще Европейския съюз да приемат, за да могат да се позиционират в една нова реалност. За мое най-голямо съжаление, може би за всички нас са наше съжаление, политически решения, които виждаме, че се взимат от парламента, не съответстват по никакъв начин и не взимат под внимание нито моделите, нито тези две цели. И с това всъщност те първо забавят стъпките към осъществяване на крайните цели и с всяко едно забавяне нашата енергетика от една страна, а от друга страна цялата ни икономическа система.
И само искам да вметна тук, че всъщност неконтролируемия ръст на соларни мощности в никакъв случай не трябва да се бърка с енергиен преход. Мисля, че микрофона ми нещо изключи. Дали сега ме чувате по-добре? Ще подробно още малко. Може би цялостно системата не работи. Да, не мам. Ами, добре, аз говоря високо така. Така, това е пореден анализ, който виждаме днес, който всъщност показва, че въглеродната неутралност ще бъде постигната при някои ключови промени или стъпки. И това се повтаря вече поредна година в рамките не само на модела ползваш Pathway Explorer и в нашите изчисления и дискусии в рамките на Комисията по енергиен преход. И виждам, че и колегите от ИТРИ също са достигнали до същите изводи. Първо на първо място енергийна ефективност. И то енергийна ефективност веднага, сега, до 2025 година максимално бързо трябва да се приемат политики, които всъщност да доведат до намаляване потреблението на енергия, особено в сектор сгради, защото това е асоциирано с по-низки разходи за крайните потребители, защото това е свързано и с либерализацията и с нейното приемане, защото това е свързано и с промяната и трансформацията на ETS схемата и всъщност включването на сектор сгради и транспорт след 2025 година. И защото това всъщност намалява необходимостта от инвестиции в така наречените базови мощности или стори системи, които виждаме, че всъщност са асоциирани с по-високи разходи в периода 2030 и нататък. Следващото Много важно послание, мисля, че е ясно за всички, а това е именно намаляване на дела на замърсяващите мощности, а именно въглищните централи. И без значение каква е годината, ние виждаме, че не само поради икономическата реалност и промяната в икономическата реалност, а и защото замърсяването ни струва пари, цените на въглеродните емисии също се покачват и ще се покачват. Без значение коя е годината, която фигурира в стратегическите документи, моделите показват, че техният дял ще бъде намален още в периода 25-30 година. И то с много сериозен дял. Включването на гражданите, мисля, че това наистина е липса в Националния план енергетика и климат и трябва да подчертаеме, че гражданите имат своя принос и могат да бъдат активна част от енергийния преход. Бихме искали да видим и все по-голямо развитие от гледна точка на колективни действия, енергийни некооперативни общности, исках да кажа, и съответно липсва такъв дял и отлагането на либерализацията на пазара отново всъщност избутва стимулите за гражданите да бъдат част от този енергиен преход и да участват и да инвестират в него и също така да печелят, да могат да се включат и в печалбите от трансформацията на енергийната система. Другия много важен елемент, това е разнообразието на ВЕИ. Също така виждаме напоследък има голяма дискусия, трябва ли офшорния вятър да има дял в Националния план на енергетика и климат, както и в пътната карта за въглеродна неутралност. Ами трябва да, защото всъщност тези модели показват, че това е технология, която ще бъде асоциирана с ниски разходи на единица енергия. И това са третите поред след соларните и офшорните вятърни мощности, най-ниски разходи на единица енергия. И ако ние не предприемем стъпки в тази посока, то просто ще стигнем до момента, в който вероятно ще внасяме енергия, произведена от офшорни вятърни мощности, да кажем в Румъния. Така че това отново е свързано с липса на конкурентна способност и липса на позиции от гледна точка на развитието на нови технологии. И тъй като моделите явно или не се разбират, или техните резултати не се харесват, вчера чувам в Комисия по околна среда и Комисия по енергетика, които бяха сляти, че всъщност ние ще предоговаряме или България трябва да предоговори целта за въглеродна неутралност. Виждам, че има медии в тази зала. Много ви моля, не оставяйте такъв тип изказвания без коментар, защото както и също чета и с медиите, че ще се предоговаря участието на България в схемата за търговия с емисии. Това не е възможно. И няма как да излезем от този технологичен път. Това е глобална рамка, тя дори излиза и извън Европейския съюз, защото това са ангажименти и договорености, които са по рамките на глобални споразумения и договори. Така че нека да не забравяме кои са нашите крайни цели.
И нека все пак да се концентрираме върху това как да ги достигнем по начин, който, пак повтарям, е най-нисък, ресурсия с най-низки системни разходи, най-малка тежест за обществото от една страна и от друга страна, отново повтарям, а участие в развитието на върхови технологии. И тук искам да отбележа само, че се предполага по регламент, че Националния план енергетика и климат трябва също така да коментира как траекториите, които са описани в него, ще позиционират България по отношение на осъществяването и изпълнението на така наречения сет план. Или това е европейския план на плана на Европейския съюз за технологично лидерство в енергийния сектор. И България драстично изостава. Нашия университет в момента работи точно върху такъв анализ, който показва, че не дупка, пропаст има между технологиите, които всъщност са ключове за Европейския съюз и това, което ние избираме да развиваме в България, средствата, които отделяме за иновации и развитие на тези технологии, демонстрационни проекти, тяхното тестване и до голяма степен, за да може да се насочат средства в тази посока, е вредно да бъде отбелязано и отново казвам да бъде намерена връзката между СЕТ плана и Националния план енергетика и климат. И ще си отбележа тук да направя коментар по отношение на рециклирането на батерии, който чухме преди малко. Технологични решения за рециклиране както на батерии, така на соларни мощности, така и на лопатки, на вятърни турбини има. И това са европейски решения и те се развиват от 2020 година вече като демонстрационни проекти на европейско ниво. Имаше една добра идея миналата година. Няколко университета, включително БАН, Софийски университет, технически университет, извинете, съвета по иновациите да се включат заедно с ключов производител на соларни мощности в разработването на така наречения хъб, който трябваше да бъде всъщност и нещо като платформа за развитие на развойна дейност, научна и развойна дейност, свързана с рециклиране най-вече на соларни мощности, но говорихме и за батерии. За съжаление, комерциалният технологичният партньор, който беше всъщност тази соларна компания, се пренасочи към Гърция. Тази година те са взели решение този хъб да се случи в Гърция. И причината, по която те изтъкват, основно е липсата всъщност на партньорство и на институционално партньорство. И затова тук отбелязвам отново борбата за технологично лидерство е изключително важно и това ще предопредели всъщност конкурентоспособността на нашата енергийна система в бъдеще. И това не трябва да го забравяме. Благодаря ви. Видим дали работи микрофона. Благодаря на Мария и на всички участници. Иска ми се да дам думата все пак на колегите в залата. Имаме един въпрос също от Zoom, но първо ще дам приоритет на тези от вас, които са тук с нас. Ако има някой, който иска да направи коментар или да даде въпрос, сега е момента. Ще помоля само да вдигнете ръка, за да ви видя. Ако има въпроси. Да, заповядайте. Само искам да подкрепя колегите, които казаха, че с отмената на либерализацията на пазара на дребно. Просто даваме грешни сигнали за всичко друго, което сме описали, сме вкарали в закона за създаване на така наречените енергийни общности, активни потребители, прасюмери, които колегите тук написаха. Просто с тази регулирана цена, която чрез цени в енергетиката се опитваме да правим социална политика в страната, даваме грешни сигнали, както за инвеститори, така и за развитие на гражданското общество, да бъде енергийно ефективно и да имат някакъв интерес наистина да инвестират в ефективни системи. Исках да подкрепя това, исках да коментирам, само да подкрепя колегите. Благодаря. Благодаря, да. Да. Искам да добавя, че наскоро изчислявах спрямо 2019 година, 23-та година, производството на енергия от въглищни централи. Спрямо 2019 година енергията е намаляла с 40%, по-малко е произведено през 23-та година енергия от въглищни централи спрямо 2019 година. Взимахме 2019, защото по ПВУ-то е към 2019, там трябва да бъдем намаляне на емисии за изпълнение.
Иначе трябва да е към 2005 година, там ще е пък драстична разлика тогава. Само това искам да кажа. Чрез ценови сигнали, чрез развитие на пазара на енергия, пазара просто не дава възможност на въглищните централи да работят. Икономически, без никакви други мерки, забрани и така нататък. Просто цената на емисиите убива производството на въглищните централи. Благодаря за коментара. Мисля, че е много уместен преди какво се случва на няколко стоти метра от тук. Давам думата и на Геннадий. Виждам, че и той иска да зададе въпрос. Благодаря. Геннадий Кондарев от E3G. Въпрос към господин Давидов и госпожа Петрова. Отвъд това, което видяхте в момента, което вероятно ще захрани серия становища на неправителствените организации, с което надявам се неправителствените експерти ще бъдат полезни. Какво още може да направят неправителствените експерти, за да бъдат полезни за финалния вариант на ИНПЕК? И какво може да очакваме във времето предвид сложната политическа обстановка? Ще се влезе ли във всички срокове със сигурност? Ще има ли възможност за следващи коментари? Предвид, че юни е крайният срок за финален вариант. Надявам се да спазим сроковете. Поне така сме планирали. Надявам, ние до сега вече, нали, два пъти публикувахме проект на документа, точно с идеята да могат да имаме повече откритост и допълнителни идеи, които могат да не бъдат дадени, които да опишем или по някакъв начин да ги вкараме там. Същевременно, миналата седмица имаше едно заседание в Габрово, тук колегата от Енефект беше организирал. Помолих и общините, и общинските агенции за енергийна ефективност, ако могат да ни помогнат, защото точно в частта за общинско развитие, там малко текста ни издиша, просто ние на централно ниво нямаме начин как да ги опишем тези неща. На място по-добре се вижда. Дори в Габрово има вече първа лястовичка на енергийна общност, като пример, нали, дето се вика, трябва и да го рекламираме, да могат и други да направят такива. Но мисля, че частта, особено за отопление чрез геотермия на сгради, общинските агенции може би ще имат най-голям дял там да ни помогнат. Смятам, че ще влезем в срока. Надявам се да има така доста добри становища, когато го качим за обществено обсъждане. Уверявам ви, че всичко ще вземем предвид и това, което е полезно, ще го заложим или ще го опишем в документа. Чудесно, благодаря. Само някой път идват такива, по-точно, то не е становище, нали, някакъв конкретен текст, който да се промени, се пъчват общи неща да се пишат, което все пак хората, които го накрая го събираме текста, е доста малък и ни остава време всичко да изчетеме просто. Благодаря, Невен Боянов, представител на фотоволтаичния бранш. Коментарът е малко по-технически, извиняет за което, но казвам в по-генерален контекст. Мен ме очуди сериозно тази концентрация върху уловните батерии. В контекста на това, че почти в всяка една техническа характеристика те отстъпват на литий-ионите, примерно. Ефективност доста по-зле, като дължина на живота, примерно от 1000 цикъла за уловните, също 6 до 10 000 за литий-ионите. Коментарът ми е, дори в тежестта, мисля, че всеки, който е сменял акумулаторна кола, знае защо нямаме уловни батерии в телефоните си. Но не изключвам възможността да пропускам нещо в размишленията си. И тук вече по-генералният коментар. Когато се взема едно такова решение, което е генерално към дадена технология, ще се радвам да
Експертната работа, експертният доклад, който е основа на това решение, всъщност да бъде по някакъв начин споделен с обществото, за да може да повиши приемането и съответно начинът, по който се възприема такова едно решение от обществеността и от бизнеса съответно. Благодаря. Само да отговоря, не е казвано, че това ще правим залог. Просто това беше идея. Среща от един от производителите на цветни метали в България. Те предложиха просто, ако може по някакъв начин да се инвестира в цялостното развитие. Оказва, че оловните батерии не са толкова по-калпави, така да го кажа, но специално няма разработени за батерии за съхранение, защото там са други характеристиките. Степен на разграждане и така нататък. Просто това трябва да се разработи, ако може, тъй като в България има тази възможност, може би най-лесно ще стане чрез използването на да може целият кръг да го затвориме. Това просто беше като идея за кръгова и така наречената кръгова икономия. Да, само да допълня. Не е казвано, че ще налагаме това нещо. Всъщност аз наистина приветствам това, че се мисли за рециклирането на батерия, защото това е една подкаст регистра. Тъй като наистина много закъсняваме вече програмата, а ще имаме възможност и малко за кратка почивка да продължите след това. Мисля, че госпожа Петрова искаше да каже нещо и ми изиска и на нея да дам думата. Благодаря ви. Аз искам да благодаря за въпроса, който дадахте относно как неправителствените организации могат да ни съдействат с становищата за финалния вариант на ИМПЕКа. И бих искала да получим много повече и по-голям списък от приложими ефективни политики и мерки, не само в сектор енергетика, и в останалите сектори, тъй като знаете, че националните документи, стратегически документи до 2030 са доста насочени към развитие конкретно на сектора, а не към намаляване на емисиите и енергийна ефективност. Така че от гледна точка, колкото повече приложими ефективни мерки получим, ние ще се опитаме да ги остойностим в спестени емисии, за да може да ги отразим в плана. Благодаря ви. И аз много благодаря. Искам последно наистина, за да имаме кратка почивка. Един въпрос има от колегите от Zoom. Жалко, че нямаме колега от Министерството на транспорта, така че, тъй като въпросът така е в тази насока, но все пак може би някой ще иска да коментира. Става въпрос за така информация, че има срив в продажбите на електромобили, който се вижда най-вече в Германия, например. Вследствие на така политически хаос по отношение на регламентите за емисиите. Някой би ли искал да коментира как това ще се отрази? Виждам, Мартин вече не подготвя. Заповядай. Дезинформация. Как, значи, да. Срив на продажбите на електромобили имало едно тримесечие с по-ниски продажби. Като цяло Европа така масово интегрира електрическите автомобили в транспорта, но пак повтарям, това за България не е най-устойчивият вариант за постигане на климатична неутралност в транспорта. Най-добрият вариант е да слезем от автомобилите си. Не може семейство да има по 3 автомобила на 20 години и ние да очакваме да се декарбонизираме. Тоест, докато не се развие масово обществения транспорт, особено в малките населени места, в провинцията, трудно виждам този тренд да се промени. Той всъщност при намаляване на населението до 5,4 милиона души към 2050 година, ние очакваме увеличение на броя автомобили в страната. 700 автомобила на 1000 души. При средни нива 350 в Европейския съюз. Благодаря ти, Мартина. Мисля, че това е така доста тъжна нотка за плановете поне транспорта, за която да приключим, но тъй като наистина вече закъсняваме, предлагам всеки да вземе по чаша кафе и да се върнем в залата за следващия панел в следващите 5, максимум 10 минути. Много благодаря на всички.
Gracias.
Gracias.
Ефектът не беше търсен, съжалявам за което. Започваме с втория панел от днешния ден, който е посветен на енергийната ефективност, на важността на енергийната ефективност. И защо трябва да я приоритизираме? Мария Трифонова в предходния панел очерта съвсем набързо важната роля на енергийната ефективност. Сега, за съжаление,
Трябваше и Ангелина Бонева, заместник министъра на регионалното развитие и благоустройството, да се присъедини към нас, но за съжаление в тези турбулентни времена това не се случи. Все пак има доста интересни участници. Ивайло Алексиев, изпълнителен директор на Агенция за устойчиво енергийно развитие с нас. Драгомир Цанев, изпълнителен директор на Центъра за енергийна ефективност Енефект. И Калина Цолова, анализатор програма Енергетика и климат от Центъра за изследване на демокрацията. И аз съм Светослав Стойков, координатор сградно обновяване в Екологично сдружение за земята. Съвсем набързо ще дам думата на Калина в момента да представи нейната презентация, която е озаглавена. Ще дойде ли енергийната ефективност на първо място и кога ще се случи това? Надявам се да разберем. Калина? Благодаря ти, Светослав. Тъй като в първата част на днешното събитие успяхме да се запознаем с моделирането по сектори, сега ще влезем в малко по-голям детайл за сектор сгради. Като първо ще ви представя допусканията, които направихме. Те са основани на 4 компонента. Актуалното законодателство, разгледахме директивата за енергийни характеристики на сградите и директивата за ВЕИ. Прегледахме и националните стратегически документи с фокус върху дългосрочната стратегия за сградно обновяване, за, разбира се, заложените мерки в ИМПЕК и данните от националното преброяване от 2021 година. Те служиха като основа, над която да надграждаме. Базирайки се на амбициозната директива за енергийни характеристики, която беше приета миналата седмица, всъщност актуализирана и заложи много по-амбициозни цели пред сградния сектор в Европейския съюз, формулирахме допусканията до следните две твърдения, че обновяването на всички сгради с класове на енергийна ефективност между D и G, т.е. с най-лошия енергиен клас, ще се случи до 2040 година, а класовете B и C ще се случи до 2050 година. И много бързо бих искала да ви представя обзор на актуалното състояние на жилищния сграден фонд, тъй като много често ние го възприемаме за нещо абстрактно, но всеки от нас живее в сграда и тази тема ни засяга пряко. Ще почнем с това, че малко над половината от сградния фонд, но сградите са обитавани, което е рязък спад в сравнение с предишното преброяване през 2011 година. Малко над 2/3 от сградите имат само, даже нямат външна изолация, но 1/4 от сградите са изцяло санирани, което по-скоро предполага, че собствениците на сградите са започнали да предприемат мерки за подобряване на енергийната ефективност на домовете си, но това се прави на парче и по-скоро не достигаме до ефекта, който целим. Относно отоплението, както и Мартин спомена по-рано, България е една от най-електрифицираните държави в Европейския съюз, като почти 50% от домакинствата се отопляват на електричество, а 36% използват биомаса. Тук отварям една скоба, че през следващия месец от центъра ще публикуваме доклад за нелегалния дърводобив, в който видяхме, че по нови данни този процент по-скоро слиза на 26. Както, нали, споменахме, газът като гориво за отопление е много малък, за разлика от западните европейски държави, само 2,5%. Разбира се, няма как да не подминем и многофамилните жилищни сгради, които, както може би някои от вас знаят вече това число наизуст, само 4,2% от тях са обновени по националните програми за последните 15 години. Тази графика вече я видяхте в първия панел, но това, което мога да добавя към потреблението, е, че при моделирането, когато заложихме само изпълнението на директивата за енергийни характеристики на сградите с това обновяване до 2040 и 2050 година, постигаме поне 45% намаление на потреблението на енергия в най-неамбициозния сценарий УЕМ с съществуващи мерки, докато в най-амбициозния сценарий LTS този процент стига до 50%.
Така че това определено показва силата на енергийната ефективност. Относно горивата, използвани за отопление и охлаждане, както споменахме, електричеството продължава да доминира дела, докато газа почти изцяло отсъства и отпада. И какво следва тук нататък? Формулирали сме няколко мерки, като искам да ви кажа, нашия доклад е публикуван на сайта ни вече, можете да се запознаете с него, както и презентациите от сега и първия панел ще бъдат публикувани, така че може да ги прочетете по-внимателно. Но няколко пъти вече споменахме за енергийната бедност. Тя е от изключително важно значение, тъй като енергийната ефективност се счита за едно от решенията, които ще допринесат за нейното намаляване. В България все още нямаме конкретен брой на хората, които попадат под новата дефиниция за енергийна бедност, но предполагам, че господин Алексиев ще може да каже нещо повече, тъй като авари имат роля и в борбата с енергийната бедност. А по данни на Евростат за миналата година, 21% от домакинствата не могат да отопляват домовете си достатъчно. Над 325 000 души пък получават социални помощи през отоплителния сезон, така че проблемът е сред нас и съответно трябва се препоръчваме да се създадат политики, които да адресират проблема директно, за да смъкнем процента под 10 до 2030 година и съответно да премахнем изцяло енергийната бедност до 2050 година. Отново, това пак ще го говорим по-подробно за съфинансирането и стимулирането на частни инвестиции в за домакинствата в сградната енергийна ефективност, да се въведат стандарти за дълбоко обновяване на сградите, които са в съответствие с актуализираната директива за енергийни характеристики на сградите. Допълнително помислихме, че ще бъде много удачно да се въведат стимули за участие и съответно санкции за неучастие при неспазване на законовите задължения на собствениците на жилища, това от гледна точка на задълженията на собствениците и тяхната роля за обновяването на многофамилните жилищни сгради. И вече говорихме за либерализацията, но няма как да не подминем, че тя ще се случи дали ще една година по-късно или след две или сега, но трябва да се помисли за компенсиране на разходите на битовите потребители, така че те да могат по-плавно да преминат на свободния пазар. Благодаря. Благодаря за презентацията. Сега искам да задам един въпрос към Драгомир Цанев. И то е въпросът, който си го задаваме в последните няколко години, някак си непрекъснато си говорим за важността от енергийната ефективност, за ролята на програмите по енергийна ефективност, но аз оставам с впечатлението, че нищо не се променя или много малко неща се променят през годините. Въпросът, който искам да задам на Драгомир е, какво се получи и какво не се получи в последната програма за сградно обновяване на многофамилните жилищни сгради? Какво трябва да се случи, за да разполагаме с качествени и широко обхватни механизми за подпомагане с цел всеки жител на страната да има достъп до ефективна и здравословна жилищна среда? Драго? Благодаря ти, Светъл. Да, имаме. Ако надявам се до към 4 след обед имаме време, можем да поговорим по тези въпроси. Сега, какво се случи, какво не се случи? Прав си, че ние вече можем да се похвалим с историческа траектория на неуспех. Нали, това е нещо, което много малко държави могат да направят. Ние имаме доказана история за 10 години с един модел на финансиране на програми за сградно обновяване, нали, убедителен неуспех, при това насочен към един сегмент от сградния фонд, многофамилните сгради, липса на какъвто е да е инструментариум или много ограничен инструментариум, наричан в определени периоди само за еднофамилните сгради. От друга страна имаме ясни доказателства от презентацията на Калина, стана ясно, че хората сами
инвестират в обновяване на своята ограничена индивидуална собственост, защото ако се поставим двете цифрички, 53% обитаем изграден, но 26% напълно санирани апартаменти. Това означава, че не си представяме, че санираните апартаменти са необитаеми. Виждаме, че голяма част от обитаемите апартаменти имат налични изпълнени мерки за енергийна ефективност. Виждаме го и в другите данни. Увеличаване двукратно броя на закупените термопомпи. Обикновени климатици, да ги наречем така. Подмяна на дограмата също в подобен мащаб. Така че не може да се каже, че има липса на разбиране и липса на желание за инвестиране. Какво направихме обаче ние? Продължихме тази политика, която е с доказал ниски резултати и направихме всичко възможно да компрометираме следващата крачка, която в рамките на споразумението с Европейската комисия по националния план за възстановяване и устойчивост трябваше да бъде изпълнена, именно въвеждането на компонент за съфинансиране. Честно казано, въпреки опитите за интерпретиране на този етап като неуспех, за мен това е уникален успех. В рамките на напълно липсваща кампания от страна на органите на изпълнителната власт, в подкрепа на тази на този втори етап от програмата за сградно обновяване и много негативна информация от ключови лидери на мнение, най-често в парламента, ние имаме едни 300 заявления от Сдружение на собственици за участие в тази програма, което само по себе си е убедително доказателство за това, че хората и са готови да инвестират и успяват да се самоорганизират. И бих се радвал да чуя аргументи в обратната посока, но според мен аргументите в подкрепа на това твърдение са повече и по-убедителни. Също така може да се направи много ясна тенденция къде, откъде идват тези предложения. Те идват именно от там, откъдето имаше осигурена техническа подкрепа за тези сдружения, които искаха да кандидатстват. Така че ето още едно потвърждение на това, което винаги сме говорили. Ние имаме нужда от една устойчива програма, която, разбира се, трябва да включва съфинансиране, защото това е единствения начин да преодолеем доказания неуспех от предните 10 години и да увеличим инвестиционните обеми, но тя трябва да е съпътствана от няколко простички компонента. Предсказуемост, предвидимост, дългосрочна визия на първо място, т.е. сигурност на всички участници в процеса, въвличане на частни финансови институции, не само частни и публични, разбира се, имат своята функция, които да осигурят достъпен механизъм за осигуряване на съфинансирането и оттам нататък компонентите за техническа помощ, технически услуги, консултации към крайните потребители, мониторинг на резултатите. Трябва да сме сигурни, че тези програми достигат очакваните резултати, обучения отново с цел гарантиране на качеството и комуникационна кампания, която е единствено само възможно, когато имаме доказани, убедителни, успешни резултати. Това не успяхме да направим. За съжаление, изглежда, че се връщаме в обратната посока и отново ще се опитаме да разчитаме изцяло на публичен ресурс, което, пак казах, имаме убедителните исторически доказателства, но и теоретично е невъзможно да задоволи цялата огромна потребност на един пазар, който оценяваме между 60 и 80 милиарда. От друга страна, самата тази сума предпоставя един огромен потенциален интерес от страна на инвеститори и финансиращи институции, които пък имат задължение да разширят портфолиото си от проекти с висока енергийна ефективност. Тоест не успяваме да срещнем и този стимул на Европейската комисия. И последно изречение тук, имах възможността да започна в откриването с тезата, че ние трябва да превъплатим план, стратегическите и плановите документи в реализируеми бизнес модели, ами конкретно този метод на финансиране на този ключов сектор сградния, той не само не предполага развитието на бизнес модели, той елиминира основната група бизнес актьори от целия процес, респективно оставаме и без капацитет, човешки и технически експерти, дори да преобърнем тенденцията да увеличим бързо мащаба на обновяването. Така че и това го имаме като негативна последица. Казах последно, но е предпоследно.
Точно както и с ситуацията с либерализацията на електроенергийния пазар, продължаването на грантовия механизъм дава грешния сигнал, който пък ни пречи за обединяването, овластяването на гражданите като участници в енергийната система и както енергийните кооперативи, общности за производство на възобновяема енергия, така и тези, които по същество са същите за спестяване на енергия, не се случват, тъй като просто нямаме достатъчно позитивна, отворена среда за това нещо. Благодаря, надявам се успях да изведа интересни за дискусия аргументи. Благодаря, благодаря и аз. Аз съм подготвил доста въпроси и предполагам няма да ни стигне времето за всички тях. Затова сега бих искал да дам думата на господин Алексиев да коментира показаното в презентацията на Центъра за изследване на демокрацията и казаното от Драгомир. Благодаря ви. Аз в една част ще бъда по-голям песимист, в друга част ще бъда по-голям оптимист. Да почнем с презентацията. Показаното в презентацията и моделното изследване най-вероятно е изключително добро и прецизно. Проблема, който виждаме, и това е от общо взето не само мое лично мнение, при обновяването нашите сгради, които са частично обитаеми и силно недоотоплени, очакваната реална економия далеч не е тази, която е фиксирана в обследванията за енергийна ефективност, защото те правят сравнение на базова линия, която е виртуална. Т.е. ако сградата се експлоатира така, както би трябвало да се експлоатира, а в общия случай необновените сгради не се експлоатират така. Затова от гледна точка на намаляването на енергия ми се струва, че сценариите са доста оптимистични. От друга страна, строителството на жилищни сгради продължава да се развива мащабно, въпреки всякакви кризи и други такива моменти. Строителният норматив също се развива и изискванията към новите сгради са все по-високи и по-високи и нови сгради ще се строят и през 2030 и през 2040 година. Така че там нещата според мен стоят много добре. Аз не познавам всички строителни европейски нормативи, но съм сигурен, че има страни, които имат по-ниски от нашите изисквания. От друга страна, както отбелязахме, съществуващите сгради, даже и статистиката се изненада колко голям процент имат предприети мерки във връзка с обновяване. Единият проблем в България е информационен. Ние нямаме структурирано набиране на информация, включително това ни пречи да отчитаме и някои постижения пред европейската общност във връзка с включително с национални цели. И това е голям дефект, който няма как да бъде преодолян за година-две. Всичко това, което си говорим за дигитализация, формиране на бази данни, обработка на големи масиви данни, така наречените big data, това нещо трябва да се случва с бързи темпове, именно за да можем да оползотворим ефекта от всичко това, което се прави, а ние не знаем, че се прави. А по отношение на енергийната бедност, на страницата на агенцията ежегодно се публикува анализ за напредъка по енергийна ефективност, там има много данни и от тази година почваме да публикуваме това, което се изисква по приетата наредба за енергийна бедност, съвместно с Националния статистически институт и използването на техния инструмент СИЛК, така че там има данни. Ще ви кажа само цифрите, които току-що погледнах онлайн. Средното ниво за страната е 28% на домакинствата, които попадат в тая категория. Като брой домакинства не мога да кажа, защото сме ги оценили като брой лица, тъй като дохода се разглежда по този начин в модела, са 1 милион и 800 хиляди. Там при положение, че статистиката излезе с данни, че 2 цяло и нещо лица съставят едно домакинство, значи домакинствата са наполовина или малко по-малко. Което
Нали, процента по сравнение с Европейския съюз може да звучи много голям, но пък от друга страна дава възможност за оценка колко домакинства е необходимо да бъдат подпомагани целево и колко не е необходимо, което е другата страна на медала. И в общи линии съм съгласен с почти всичко, което каза Драго преди мене. Наистина, за да се появи работещ пазар, който да регулира както участието на играчите, защото пазара не регулира само цената, той регулира и качеството и обхвата на услугите и много други неща, които съпътстват един проект за енергийна ефективност, за строителство, за възобновяеми източници. Просто трябва да се поставят пазарните принципи на правилната основа. И последно заключение, сградите са пресечна точка на и на двете политики. И на сградната политика, но и на политиката за възобновяеми енергийни източници, тъй като високите класове и високия процент оползотворяване на възобновяема енергия е събран именно в сградния фонд, а не в централите на полето или изключително иновативни строителни технологии. Благодаря, господин Алексиев. Искам само за малко да върна темата на енергийната бедност. Миналата година беше приета дефиниция, най-накрая след дълго чакане, но предвижда се да има и обсерватория за изследване на енергийната бедност, която за начало се предвижда да бъде финансирана от инструмента RePowerEU, а после от Социалния климатичен фонд. Тази обсерватория ни е нужна, за да знаем наистина кои домакинства да подпомагаме и кои домакинства да не подпомагаме. Кога се очаква да заработи тя и на какъв принцип ще работи? Има ли яснота по въпроса? Ако въпрос е към мене, аз не мога да ви отговоря, за съжаление. От друга страна, нали, говорейки и генерално за обсерватории и други такива, т.е. оценки на национално ниво, окей, могат да се правят, могат да се измислят различни варианти. Въпросът е, че това, което е разписано в наредбата, трябва да се прилага конкретно и в момента. Защото енергийната бедност е моментно състояние, а не перманентно състояние. И аз мисля, че и без да имаме допълнителни регулации, поне част от критериите, които са в наредбата, и към настоящия момент могат да бъдат прилагани при структурирането на различни инструменти за подпомагане и финансиране. Може да не е толкова справедливо, колкото изглежда по наредба, но е по-добре, отколкото без нищо. Благодаря за отговора. Искам да обърна внимание и на връзката с директивата за сградно обновяване, преработената директива за енергийна ефективност на сградите и PBD и с плановете, плана IMPEC, за който си говорим днес. Според новите разпоредби, държавите членки трябва да установят национални планове за реновация на сградите, според новите разпоредби в директивата. Трябва да има общ шаблон с задължителни и доброволни елементи, за да се подобри сравнимостта между държавите членки. Плановете трябва да бъдат представени като част от интегрирания процес на IMPEC. Как тези планове биха спомогнали за подобряване на реновацията на сгради, на обновяването на сгради? Ние имаме много планове, но някакси все не стигаме до тяхното успешно изпълняване. Ще можем ли да го направим този път? Може би, Драго, към теб. Добре, аз бих могъл да дам една интерпретация на тази тема. Ние всъщност и в момента имаме съвсем не лош план за сградно обновяване. Проблемът е, че заложените мерки и резултати не са обвързани с ангажимент за осигуряване на
финансовия ресурс по начина, по който е разписано той да бъде осигурен в този план. Аз винаги обичам да се връщам към, още към плана, към 2016 година, плана за обновяване на сградите. Имаше едно прекрасно дълго заглавие този план, в който беше разписано, че да, сега даваме 100% грант за обновяване на сгради, но още следващата година го намаляваме на 75, последващата на 50, а на третата на 25. 2016 сме го написали това нещо. В настоящия план за обновяването на сградите също имаме много ясно заложен ангажимент за привличане на частно финансиране с разработването и капитализирането на съответните финансови инструменти, което не се случва. Тоест, необвързането на плановите документи с ангажимент, но формален ангажимент за осигуряване на необходим инвестиционен ресурс и съответните съпътстващи инструменти, пак казах, само парите не са достатъчни, необходимо е да се създадат и условия и да се подобри средата за инвестиции. Няма как да очакваме, че ще постигнем някакви резултати от плановете и ще си рапортуваме неизпълнение, както примерно ще дам, той, за мен вече е хрестоматиен пример, плана за нулево енергийните сгради, в който имахме заложени така един доста амбициозни цели до 2020 година, а ние не можахме да приемем дефиницията от 2024. Какво помага новата постановка? Всъщност тази рамка тя е анекс към директивата, анекс 2 мисля беше или 3, може да се бъркам. Това, което е заложено там, е именно подобен инвестиционен разчет, който би трябвало да се направи. Очаква се с влизането като част от интегрирания националния план за енергетика и климат, този разчет да се превърне в задължение към органите на публичната власт. Също така има заложени точно тези неща, за които си говорихме, прилагането на допълнителни елементи, особено важно за мен е образованието и обучението, конкретни мерки трябва да бъдат заложени там и също така въвеждането на иновативни методи за подпомагане на пазара, като допълнително развити системи за сертифициране на сградите с включване на нови компоненти, като пътни карти за сградно обновяване, като системи за измерване на интелигентната готовност на сградите, интегрирано с енергийната система. Така че това са промените, но всичко зависи от, много казвам, да свържем намерението, постулатите, които постоянно си залагаме в нашите стратегически планови документи с ресурс и с работещ механизъм. Тези трите неща трябва да са вътре. Благодаря за изчерпателния отговор. Сега имаме десетина минути, в които бих искал да... 5 минути ми дават знак, в които бих искал да помоля публиката за въпроси. Също онлайн, ако имаме въпроси, моля за знак. Да? Да, благодаря. За една част от присъстващите ме познава, за други да се представя инженер Оник Пилибусян. 100-годишен домоправител, занимавам се с санирането от 12 години, от една година с вейтата. Сега, за какво и да реч? Действително трябва да бъде, както каза преждеговорившата госпожа от... ето там седеше Трифонова. Извинявам се. Действително, енергоефективност веднага и сега. Това трябва да ни е девиза на нас и за следващите народни представители, които евентуално на 19 юни биха влезли в Народното събрание. С цената на всичко. Първите въпроси, които те трябва да ги решат, са точно тези въпроси. Какво искат хората? Включително и аз, което едното постигнах, сега ще питам да постигне второто. Искат основно да се санира сградите, най-вече, и да се използва фотоволтаици и други подобни форми, нали, на отопление и така нататък, да може да ги и продават. Това само за местни нужди, черта. Ние трябва да го задраскаме. Трябва и да се продават. Тогава във всички тези блокове, които съществуват в нашата страна и които са, не знам, вече 70%, ако не се лъжа, панелните най-вече, пък и другите, нали, и новите съответно, ако се сложи фотоволтични
системи и ВЕИ-та, може би ще станем седмата страна в Европа, която от такива източници ще се издържа. Нали така? Или, не бър... Или бъркам? Седем са в Европа, доколкото аз знам, моята информация. Ще бъдем шеста, ще бъдем седмата. Добре. Тогава вече всички тези източници, за които преди малко си говорихме, да, те трябва да станат, те трябва да се случат, трябва да изпълняваме нали, европейските директиви и така нататък, но ние трябва да тръгнем от тук. И това не го казвам случайно, а защото ако отидете в V-Box и видите моя спор с, за съжаление, много очаквах да се появи тук господин Добрев, Делян Добрев, в сутрешното предаване на Събуди се, повече от 20 минути, разговаряме на 1 март 15-та година, от тогава колко години са? Така, всички тези проблеми, които ги поставяме там, сега са днес тук на нашата маса, за която ние говорим. Колко години са минали от тогава и колко сгради реализирахме от тогава до сега. А ние говорим пак за Магара и Космос, за пореден път. И ние сега така си говорим. Моите уважения и дълбоки почитания на, на Драго, нали, на господин Алексиев, аз вече Драго, защото станахме приятели, толкова години работиме заедно. Вчерашната конференция, която беше в Туран и така нататък. Човека се бори като прасе с тиква и неговия екип да се случат тези неща и хора, разберете го. Оттам трябва да тръгнеме. Значи, моя въпрос беше сега към господин Добрев, който е председател на Енергийната комисия в Народното събрание. Най така, ако не се лъжа. Не бъркам. Аз ги следа нещата. Така. Точка 15 остана на предното заседание, въпреки че го вкарва два пъти този въпрос. Цитирам точно. Проект за решение за изпълнение политиката за декарбонизация чрез енергийно обновяване на жилищния сграден фонд в страната. Вносители Никола Нанков, Деница Николова, Делян Добрев от 19 февруари. Така. И в него, ако отворите и сега на страницата на Народното събрание, ще видите един куп доклади, решение готово, наложено, за да се знае какво се прави първите три месеца с тези сгради, които останаха зад чертата за пореден път. Първият път останаха 3500 сгради от 5500. Две се санираха. Нали така? Даже 2022 трябваше да бъдат и 48 се прехвърлиха в тая програма, по документи, на този етап. Всичко е по документи, работим за сега. Така, оттам нататък самата реализация се случат всички тези неща, с всички тези елементи, за които Драго говори. Значи на нас ще ни трябват хора, с които да се изпълняват технологиите. Имаме вече две основни ръководства, направени за топлоизолационни системи и за хидроизолационни. Е, такива дебели, с цветни илюстрации, фигури и работи. Това трябва задължително да се заложи в проектните документи. Аз участвам в една комисия в района и поставям въпроса. Дайте в обществената поръчка да задължиме проектанта да изпълнява тези две ръководства и да посочи фигурата за изпълнението на определена дейност. Те казват, не, има си закон, ще запишем според закона. Не, това е разводняване на ситуацията. А ние искаме, според господин Алексиев, последствие да правим сертифициране в по-къси срокове на определени периоди, да видим дадена сграда, как се развива във времето, след като са вложени тези пари, независимо за обществени или за частни сгради. Нали? По същия начин за ВЕИ-тата. Направихме една програма и там стоят хората и чакат. Първата програма, в която трябваше, нали, да се включат, те да си вложат парите, дето се вика на 100% и след това вече да се одобрят, да им се възстановяват, нали, така като колегите, те работят по въпроса. Нали. Глас пустиня, не се знае кога ще се... Съжалявам, че ще трябва да ви прекъсна. Да, всички тези детайли ги знаем. Сега ще помоля за още въпроси, ако имаме от публиката. Въпрос е да ги решаваме всеки на своето си ниво от своята камбанария. С цената на всичко. Благодаря ви. Благодаря ви. Виждам, че имаме въпрос. Ами, то не е точно въпрос. Просто ще ви кажа, че сега се връщам се от Дания и просто съм много отчаян. Къде сме ние и къде е Дания?
Но само едно число, няколко числа ще кажа. Економиката на Дания е 400 милиарда долара БВП. Населението е 6 милиона. Върховото потребление на електроенергия в Дания, където температурата е сигурно с 6-7 градуса, средно по-ниска, колкото България. Сега беше 0 градуса. Бях. Върховото потребление е 6 гигавата. Общото потребление на страната 38 тераватчаса, часа, точно колкото България. 400 милиарда икономика, енергийно интензивна, индустриално развита, много по-развита. Сигурно с почти 75% електрификация на отоплението. Тоест, твърдението, не можем да подобрим енергийната, т.е. не можем да намалим енергийното потребление, да го намалим, значи това е абсурдно. Толкова може да го намалим, че думи няма. 4 пъти сило, повече. И една от причините за това е, че всъщност прав е господин Алексиев, че не се отчита добре потреблението в сградите, тъй като те са наполовина празни. 40% от сградите са празни в България. А всъщност потребяват огромно количество енергия, а не се използват. Защото политиката у нас е обратна на европейската, именно да се насърчава строителство на нови сгради, а не да се обновяват стари. Защо трябва да се строят нови сгради и да се раздават строителни разрешителни постоянно навсякъде, без никакво планиране, а не се насърчава хората да запълват тези сгради, които са празни. Така ще им излезе и по-ефтино. Част от проблема всъщност с високите цени на имотите у нас е, че се строят скъпи сгради в условия с нарастващи цени на материалите, което ще бъде много по-ефтино да се дигне стоеността на съществуващите жилища. И тези жилища да бъдат продадени и да бъдат обитаеми. Извинявайте, те са толкова много неща, че... Благодаря за коментара. Аз много се радвам, че обърнахте внимание и на енергийната достатъчност като нещо, за което трябва да говорим. Един последен въпрос. Балин? Да, Балин съм Greenpeace България. Понеже се намираме на броени метри от фотоволтаичната инсталация на президентството, която е 90 кВт пика, една история, която ние от Greenpeace хванахме и разказахме до край. Тя вече работи повече от една година. Получихме необходимата информация от президентството. Какви са спестяванията? За една година те са спестили 23 500 лева от електроенергия. Не знаем обаче какъв клас е сградата на президентството. Докато правихме своите проучвания, разбрахме, че тя е строена за Министерство на електрификацията преди 200 години, след това става президентство. Виждаме огромния брой климатици, които се ползват само през лятото, защото трябва да се охлаждат хората. Там няма, изглежда, по-добра система. Но въпросът ми е, може би, по-скоро към господин Цанев, защото в NFACT вие работите и с общинската мрежа екоенергия, давате акъл на хората в общините. Какво се прави, сега доколко ви слушате друг въпрос, но какво се прави по отношение на административните сгради и на общинските сгради, защото те са хиляди в цялата страна. Важно е за всеки един от нас, тук и като професионалисти, но най-вече като в смисъл, като хора, какво се случва с жилищния фонд и някои доста ценни неща бяха казани, но като данъкоплатци, за нас е важно какъв процент от данъците ни отиват за електроенергия, за летен, за зимен сезон, за цялата година в административните и в общинските сгради. И какви са плановете за подобряването на тяхната енергийна ефективност и съответно да консумират по-малка енергия? Благодаря, Балин. Започвам аз. Предполагам, че инженер Алексей ще се включи, защото агенцията е, може би, основно действащо лице за стимулирането на общинските администрации да са една идея по-отговорни към това как се разходва публичния ресурс. Многобройни програми, основно грантови, интензивни грантови програми за обновяване на сградите бяха изпълнени в последните 20 години. Да го кажем с отново липсата на достатъчна воля да бъде привлечен достатъчен частен ресурс, който да настрои публичните администрации към изисквания за по-високо качество на изпълняваните проекти. Има и следващ проблем. Проблема при експлоатацията.
Обновяването на сградите не е съпроводено с последваща информираност на ползвателите и поддръжка на системите. Многобройни такива случаи, които дори водят до отказ на администрации да интегрират решения конкретно за възобновяеми източници, защото те не работят. Според тях не работят. Когато отидем да проверим, се оказва, че те дори не са били свързани. Тоест, теоретично няма как да работят, ако не ги вържиш. Така че процесът на събиране и управление на данни. Няма какво да се лъжим, че всичко почва от там. Без някои от по-големите градове дори не знаят колко сгради притежават. Камо ли какви са им техните характеристики и консумации. Нямаме възможност при липса на данни, нямаме възможност да планираме, нямаме възможност да приоритизираме мерки. От друга страна, искаме се да дадем няколко добри примера, защото всъщност белите лястовички идват на местно равнище. Там, където се осъзнава ролята на енергийната ефективност и като пример за частните ползватели, инвеститори, граждани, тъй като те виждат подобряването на качеството на живот в публичните сгради, детски градини, училища, болници, и като собствена инвестиционна инициатива, има ги тези и от тях се учим. Надявам се да успяваме да им помагаме доколкото е възможно. И там идеята отново е, стъпили на стабилна основа на събиране на данни и планиране, да се интегрират мерките за енергийна ефективност и възобновяеми източници, така че да нямаме такива примери, в които ни трябва такава огромна инсталация за покриване на нужди от енергия, която обаче излита през ограждащите елементи на самата сграда. Имаме вече такива примери. Няма да се въздържа да разкажа за Габрово. Включихме енергийния кооператив, който задоволява основно нуждите на депото за обработване на отпадъци, произвежда електроенергия. Случва се много добре с помощта на хората, които инвестираха в него, всъщност с помощта на членовете на енергийната общност, които помогнаха да решим всички проблеми от този пилотен проект. Сега обаче следващата задача е друга, да споделяме енергията в другите общински сгради, които също са минали през цикъл на обновяване и съответно имат по-ниски пикови потребления и съответно тази енергия, която се произвежда, е много по-полезна и повече, има много по-сериозен икономически ефект. Надявам се това да се случи в Бургас. Имаме зелена светлина да работим по същия модел. Надявам се това да се случи в други градове, защото това е начина да вдигаме не само ефективността на системите, да и повишаваме заедно информираността на всички граждани и местни бизнеси за ползите, които могат да се случат. Така че предлагам с това позитивно послание да се насочим към край на събитието, за да не се фокусираме върху негативите. Благодаря за изчерпателния отговор. Сега бих искал просто за минутка, за последни думи да дам думата на господин Алексиев и на Калина Цолова. Господин Алексиев? Да, благодаря ви. Аз няма да допълвам, защото Драго много добре обясни ситуацията, но искам да отбележа нещо, което така все още не е в фокуса. Но измененията в закона за енергията от възобновяеми източници поставиха много сериозни изисквания в общините да се формират в рамките на центровете им за административно обслужване. Един вид едно гише за проектите за възобновяема енергия. Това те първо обаче трябва да се разработи като капацитет в общините. Естествено, те нямат еднаква възможност. Има малки, средни, големи общини, но тия неща почват да проработват и залагам изключително много на това, че в следващите години те ще бъдат изключително в помощ на гражданите. Тъй като самите общини, както отбелязахме, те получават финансиране вече 20 години и голяма част от сградния фонд е обновен в достатъчна степен. Обаче, тук има и една друга малка уловка. Хората естествено ходят в общината, а не ходят в областната управа, където са формирани центровете за обслужване на многи шива във връзка с енергийната ефективност. И аз затова не напразно почнах с това, че сградата е пресечена точка и на двете неща, и на енергийната ефективност, и на възобновяемите източници. Така че мисля, че общините ще свършат работа и в двете посоки, ако успеем да ги подкрепим, да им помогнем и те са най-близо до гражданите и мисля, че могат да бъдат от най-голяма полза да ускорят процеса
в цялата страна. Аз ще допълня за именно за информационните кампании през центровете за едно гише и ролята на информацията и как ние като граждани трябва да изискваме повече достъп до информация, за да можем да взимаме информирани решения. И тъй като около 70% от времето си ние прекарваме в закрити пространства, трябва да осъзнаем, че политиките за енергийна ефективност в сградите не са нещо абстрактно, нещо, което не ни засяга. Ние живеем в сгради, работим в сгради и те имат пряко влияние върху нашето здравословно състояние и върху начина, по който се чувстваме, и трябва да действаме по-активно и да изискваме и от общините, и на национално ниво да бъдем по-смели и амбициозни в дългосрочните ни цели. Благодаря на нашите панелисти. Само искам да отбележа, че една от темите, по които работим в Екологично сдружение за земята, е тъкмо темата за едно гише, за сградно обновяване специално. Така че следете ни. Много се радвам, че бяхме заедно днес, и с това затварям панела. Благодаря ви много. И да ви поканим на обяд в съседното помещение.